Квант, Димитър Марков и Димитър Марков и Квант. Какво мога да кажа за един човек, който винаги ме е възхищавал и възторгвал с работата си, с отношението си, с цялостното си присъствие преди събитие, по време на събитие и след събитие. Защото това е един изключителен професионалист, с който винаги съм изпитвал огромно удоволствие да работя. Винаги, когато знам, че Митко Марков и Квант ще бъдат тук при мен или ще работя някъде, независимо къде с тях, винаги съм спокоен за това, което ще се случи, това, което ще видят хората и това, което ще излезе след това като история за събитието. Наистина, огромно удоволствие да работя с Митко.